Новина. Доналд Тръмп вече официално е кандидат президент на Републиканската партия в Америка. Делегатите гласуваха кандидатурата му на партийната конференция, която за сега преминава с много гафове и без особен ентусиазъм. Последното от Кливланд, Охайло, сега от нашият кореспондент Ясен Дараков. Ясен, здравей! Здравей, Невена! Точно така, колкото и невероятно да звучи, Доналд Тръмп наистина вече е официалният кандидат на Републиканската партия за Белия дом на изборите през ноември. Републиканците се опитаха да рестартират своята партийна конференция тук в Кливланд, Охайо, след като първият ден беше абсолютно фиаско. Поздравления, татко! Ние те обичаме! С тези думи на синът, Доналд Тръмп младши и гласовете на делегатите от Нью-Йорк, Доналд Тръмп стана официален кандидат за Белия дом. Във втория ден на конференцията републиканците се опитаха да заглушат скандала с речта на Мелания Тръмп от понеделник. Тя трябваше да насочи прожектора върху съпруга си, вместо това думите й бяха поставени под лупа. Мелания Тръмп беше обвинена, че е скопирала речта на Мишел Обама от конференцията през 2008. В интервю преди речта тя каза, че си е писала сама с малко помощ. Но каквото и да се говори за нея, Мелания Тръмп има реалния шанс да бъде първа дама на Съединените щати. Пътят ти тръгва от малкото словенско селце Севница. Там за модата открива местен фотограф. В началото тя беше малко срамежлива. Не знаеше какво да прави, но бързо започна да се оправя и направихме няколко снимки. Тя си имаше свои дрехи, които обличаше при първите сесии. Сега Мелания носи най-хубавите и скъпи дрехи, но хората в родното й се оказват, че не е забравила откъде е тръгнала. Когато се ражда синът им Баран, тя подрява линейка на местната болница. Мелания среща милиардера Тръмп през 1996 година на модно парти, а през 2005 се женят. На сватбата им присъства сегашният опонент на милиардера Хилари Клинтон. И макар емигрант, Мелания изглежда подкрепя антиимиграционните идеи на съпруга си. Важно е дали си легален имигрант като мен, защото спазваш закона. Всички трябва да го правят. Аз не съм се промъкнала в страната, дори не съм си го помислила. За тези, които са нарушили миграционните правила като десетки хиляди българи, Тръмп предвижда депортация, заедно с изграждането на стена с Мексико. Самият Тръмп обаче нарушава партийните правила, включително и написаното кандидатът да не се появява преди финалната вечер на конференцията. И го направи още в понеделник на фона на култовото парче на Queen We Are The Champions. Но в Twitter групата заяви, че това е станало без тяхното разрешение и против тяхното желание. За кампанията на Доналд Тръмп и републиканците остава още една изключително важна задача – да покаже, че са обединени и поне малко ентусиазирани за своя кандидат за Белия дом. Дали това ще се случи в следващите два дни тук на партийната конференция, предстои да разбере. Информация на кореспондента ни в Съединените щати, Ясен Дараков. Благодарим ти.